Така, започна рилчето. Приятели, Бургас, 10 месец края, 28.10. Ето тук се намираме на центъра, където е операта. И какво искам да ви покажа? Ние сме с кучетата. Ето, разхождаме си кучетата. И на тази полянка тук, която е доста други хора, си разхождат кучетата. Така, обаче какво ми прави впечатление? Прави ми впечатление, че общината не се е погрижила да сложи такива кошчета за органичните отпадъци, които идват от кучетата. Така, и се наложи дъщеря ми току-що да изхвърли едни такива. Ето вижте, до пейките са сложили кошчета за боклук. Малко са, оскъдни са, но все пак има някакви кошчета за боклук до пейките. Но сега това нормално ли е да се изхвърлиш отпадъците от кучето, точно до пейката, където седне някой човек и ще вони? Не се прави така. Значи след като общината така или иначе събира данъци от нас и след като общината така или иначе знае, че на операта целият град, който всъщност хората, които живеят в центъра, се разхождат кучетата, сега могат, няма да струва милиони, не е нужно от европейски фондове, да сложат две кошчета такива за боклук, каквито има по цял свят. И дори има там и турбички, другите хора са спогрижили да сложат и турбички, но в България няма.